Здравейте хора, днес ще играем малко по-различна игра от Clash Royale. Ние ще играем една футболна игра. Имам доста пари и съм направил доста неща. Но както и да е, чакайте да направим малко промяна в състава. 4-3-3. Данило. С кой да го сменим Данило? Ставам Карвахал. И започваме матч срещу Дженуа. Реал Мадрид срещу Дженуа. Така. Защо го направих? Подаване към Роналдо. Той се лъже. Подава на Крос. Крос центрира за Хамес Родригес. Така ще ми е по-удобно вече. Хамес Родригес. Центрира на Бел. Не успя. Шут на Модрич 1-0. Модрич 1-0. Такава е Бел. И аз пък Бел Модрич. Модрич, тук ще стане ли 1-1? Не, Модрич спасява. Роналдо дава дълъг пас за Бел. Бел ще пусне ли на Бензема? Не, той му подава, не я пуска. Бензема решава да бие, но нагоре от вратата. Лашо. Вижте ми хубавата нещо си. Че ми текна кръв, ама. Модрич се бори да настигне топката и фаул. Фаул. Така. Хамес Родригес се бори да настигне топката и да е... Но това го прави Марсело. Той какво прави Марсело? Центриране. Тук ще има ли гол? Не, Хамес Родригес. Пускане на Гарет Бел. Той дава дълъг пас на Роналдо. Прекрасно пускане. Ще стане ли тук 2-0, дами и господа? 2-0. 2-0. 2-0. 2. 0 на 2, дами и господа. Ха-ха. Опа. Подаване към Роналдо. Той прави финтове и центрира на Бел. Бел шут. Какво спасение. Отново Бел. Но той връща Кристиано Роналдо. 3-0. 3-0. Абе, казах 3-0. Няма какво да му мислиш, бе. Добре. Знам, че правя видеото малко късно, но и утре сутрин, когато се събудя сигурно, ще има още едно видео. Бензема 4-0. Няма какво да се говори. Няма какво да се говори. Няма какво да се говори. Та е златната главичка на Бензема. По времето свършиш вулгарни реклами.
Както и да е. Добре, квадрат за втори номер. О, той дава дълъг пас на Гарет Бел. Гарет Бел какво прави тука? Но дори корнера няма. Вау, един матч толкова е дълъг. Центриране за Бел! 5-0! 5-0! Това от носа ми. Изчакайте за малко. Добре. Чаках само да се измия ръката. Роналдо дава пас на Квадрадо. Няма да успее. Дава на Бел. Бел направи нещо тъпо. А не корнер. Така, центриран за Бензема отново. Той е голмайстор. Какво искаш? Ти от голмайстор, какво искаш? Супер. Много ми е странно. Марсело и Марсело и Квадрадо в един отбор наистина, защото и двамата имат едни много странни коси. Двамата имат едни и същи прически и когато гледах мача Ювентус и Реал Мадрид, мисля, че... в каквато пък реда? Мисля, че Марсело и Квадрадо се караха и се смяха много, като застанаха един до друг с еднаквите прически. Гледай го пък другия кръв. Смъчко, така... 88-та минута, пък ние ги водим с 6-0. Защо бе, можеше да свърши по-бързо. Даване към Бензема. Той центрира за Роналдо, Роналдо с глава и хваща вратаря много ясно. Един момент. Добре, хора, само да проверя още нещо. Много. Добре, хора, това ще е всичко от мен. Довиждане.